Приказките на Хели. Приказка за тайната на хляба. Роза била една очарователна и мила жена. Тя обичала да пече хляб и мъжът й много се радвал, когато стане сутрин да види питката на масата. През лятото питката винаги го чакала на дървената маса на двора в един вързоп с сиренце и други лакомства. Той тихо я взимал и кимвал на съпругата си, защото знаел, че е направена с много обич. А след това поемал по своя път към гората. Един ден местен вълможа, известен на всички с любовта си към вкусната храна, дошъл да нагледа и семейството и земите им. Седнал на масата и Роза бързо наредила скромна, но вкусна трапеза. Веднага, щом се опекал хляба, тя го поставила на масата и седнала с мъжете да обядва. Още щом опитал хляба, вълможата потънал в мисли и през лицето му пробягала сянка. Той повел хората си и оставил семейството точно толкова внезапно, колкото се бил появил. На следващия ден съпруга на Роза сложил вързопа в торбата си и като й кимнал, потеглил към гората. Тя се заела да даде храна на животните и изненадващо двама мъже я нападнали и я отвели. "Пуснете ме! Какво искате от мен?" Тя плакала, но те я метнали на един кон и я закарали в дома на вълможата. "Ти ще ми кажеш каква е тайната на хляба, който печеш." "Тайна?" изненадала се Роза. "Няма тайна. Хляб като хляб." "Не, твоят е различен от хляба, който ми пекат тук у дома. Какво слагаш вътре?" В стаята били насядали жената, дъщерите и снахите на вълможата, които гледали към Роза с огорчение. "Същите неща слагам като всички останали. Брашно, яйца, водичка, млекце, нищо различно не правя." "Лъже," казала съпругата на вълможата. "Сигурно го меси по-дълго." "Меся го?" "Хайде да покаже." Завели Роза в кухнята и тя замесила един хляб точно както винаги го правила. Вкарала го в пеща и когато се опекал, го извадила. И той бил ароматен, вкусен и много пухкав. Жената на вълможата забъркала хляба по същия начин, сложила същите продукти, умесила го еднакво и когато го сложила в пеща, скръстила сърдито ръце. Да, обаче нейният хляб станал влажен, спихнат и не бил никак вкусен. "Ето, тя прави нещо, което не ни казва. Сигурно го е месила по-дълго." "Сигурно го бие тайно в масата," предположила една от снахите. "Сигурно го удря и ние не виждаме." "Може да го щипе," предложила най-малката снаха. "Сигурно го премята по различен начин," включила се и друга. "Аз видях," казала една от по-големите дъщери. "Тя го прегъна и не веднъж, и не два пъти, а накрая сложи и кърпа отгоре." Роза ги гледала много объркана и не знаела какво да им каже, защото всеки ден тя месела хляба и понякога го удрила в масата, понякога повече, понякога по-малко, понякога го прегъвала само веднъж, а понякога го сгъвала много пъти. "Тя сигурно може да го направи и още по-хубав, но сега крие тайните си." "Нямам тайни. Понякога го пека веднага, както днес, а понякога го оставям да си почива и да втасва. Всеки ден хляба ми е различен, а кърпата я сложих, за да не изстива." Те я избутали в страни и всяка захванала да меси това, което според нея прави хляба на Роза толкова хубав. Нито един от къшеите не станал и наполовина толкова добър.
Щом не желаеш да кажеш каква е тайната, ти ще стоиш тук, докато не си признаеш. Така и казал велможата и като тряснал разгневено вратата, оставил я в кухнята с останалите жени. А те веднага започнали да я щипят и да я скубят. Кажи! Веднага кажи! Спрете! Спрете! Роза се хванала за главата. Да опека още един и ще видите какво правя. И така се започнало едно месене на хляб, ден след ден, и колкото и да показвала Роза, не можела да направи така, че хлябовете да бъдат еднакви. Нещо се случвало по различен начин и тя не можела да разбере каква е причината. Затова опитвала се и тя като тях да създаде някаква рецепта. Добре, поне 100 удара, казала тя, а жените повтаряли след нея. 100 задължително. И задължително слагате кърпа. И задължително да се умеси от предната вечер. И трябва брашното да се пресее. И трябва... Роза изреждала всичко, за което се сети, и те повтаряли след нея. Минали седмици и велможата отново се разлютил. Не се ли научихте, бре? Един хляб да ми опечете. Жените веднага се разтичали и всяка опекла по един. Опекла и Роза и ги сложили пред него. Той опитал от един, опитал от друг, отишъл и при нейния. Когато го хванал, видял, че нейния за нищо не става. Подиграваш ли ми се ти? Ядосал се и очите му започнали да хвърлят искри. Не, всичко им казах, всичко направих както трябва, не зная защо не става. За нищо не ставаш, безполезна си, само си загубих времето с тебе да те хваля. Той хвърлял хляба на земята и като махнал с ръка, двама силни мъже подхванали Роза и я извели на улицата. Единият леко я побутнал и Роза паднала на земята. Айде! Махай се! Махай се от тука! Отивай си! Тя свалила за братката си и като видяла, че я пускат да си ходи, изправила се и без крачка право към къщи. Но вместо да й се зарадва, съпругът я погледнал сърдито. Защо се връщаш? Подшмръкнал той под мустака си и дори не я погледнал в очите. Как защо? Роза се просълзила. Това е моят дом. Друго чух аз, че си предпочела на оня богаташ хляб да печеш, слугиня да му ставаш. Роза навела глава и се разплакала. Това не е истина. А хляб пече ли му? Да. Нямам повече какво да ти кажа. Съпругът й станал и си излязал, а Роза наистина се разплакала много горчиво. На следващата сутрин, когато тръгнал към гората, той видял, че на дървената маса го чака вързопа с питка. Той се приближил и видял, че хляба вътре е леко спихнат. И сумтял и като го подминал, тръгнал за работа. Роза се натъжила, но на следващия ден отново му приготвила вързопче с питка. Знаела, че е сърдит и се надявала да спре да й се сърди. И така ден след ден той подминавал хляба и питките ставали все по-спихнати и все по-глетави и все по-дървени. Ден след ден, седмица след седмица. Но Роза не се отказвала и биела хляба, моляла го, говорила му, завивала го и нищо. Все по-зле и все по-зле ставало. Един ден тя стояла на прага и изгледала как мъжът й подминава вързопа. Станало и мъчно. И в този момент какво да види? Магаренцето се промъкнало зад него и из върха на зъбите си захапало вързопчето и търтило да бяга. За пръв път от толкова седмици Роза се засмяла и като хукнала след магаренцето започнала да му говори.
Хляб ли искаш, море? Веднага ще ти опека. Само не яж плъта, че ще ти стане лошо. Магарето решило, че ще му го вземе и търтило още повече да бяга. И като започнала една гоненица, всички животни в двора се събрали да ги гледат. Когато го настигнала, Роза му взела вързопа, извадила хляба и започнала да му дава. Но той бил твърд, сух, направо като камък. Не. Този хляб не е хубав. Ела да видиш сега какъв ще ти опека. И като се обърнала, Роза изтичала в къщата. Толкова била развеселена от гоненицата, че си спомнила с какво удоволствие пече хляба вкъщи, преди тази нелепа случка. Запретнала ръкави и хванала брашното с пръстите си. Хвърлила го нагоре и му казала: хайде да ги зарадваме. Не само месила, но танцувала и си пяла през цялото време. Къщата й се пропила с предишната магия. Говорила на хляба, галила го и го извадила, даже и го целунала. Видя ли? Ето това е хляб! Била толкова щастлива, че излязла на двора и започнала да дава на животните. А те, какво да кажем? Много го харесали. Точно тогава се върнал и мъжът й. Той се засмял, като видял как тича по двора и кокошките тичат след нея. Но щом погледите им се срещнали, веднага се направил на сериозен и си влязал вътре в къщата. А Роза го посочила и казала на малкото теленце: виж, това е един сърдитко, голям сърдитко. Нищо, ще му мине. И тя погалила теленцето по красивото чело и го целунала. На следващата сутрин мъжът й видял, че на масата на двора го чака нов вързоп. Той понечел да го подмине, но когато усетил уханието на топлия хляб, краката му се подкосили и леко се олюлял. Спрял се и се подпрял на масата. Аде, рекал си и даже се усмихнал. А подмини го де, говорил си и щом видял, че не може да устои на вързопа, сложил го в торбата си и тръгнал към гората. А Роза погалила телето и му намигнала. Видя ли? Казах ти. И така тайната рецепта на добрия хляб се оказала нещо, което не може да бъде нито обяснено, нито изведено до рецепта, защото всичко е в отношението и обичта. Дори и хляб.